Една Сериозно бутилка водка за Татяна веднага, бързо, че бремето те. Не, нали според Крис Гейнов съм битов алкохолик и започвам от обяд. И... да, тъй. Ами първо ще я желая за една бутилка водка. Настъпила съм Санче, в кото. имам един подарък за теб. Ето, нямам търпение, вече се вълнувам. Ти беше любов моя през целия ми живот. Ти, това е. Ти водка, Аляска, приемаш ли с Татяна за своя законна жена до утре? Да, като ти гледам, ще ми стигнем до след половин час. Не, по-малко. Да, по-бърза съм. Така, тренинг вече има вече. Тренинг има вече. Ама тя му играе. Да. Не можахте да се ожените, не. Аз казвам да, тя казва да. Аз никога. Сказах бум. What you gonna do now?